Сигурно е много интересно всъщност защо сме точно група и като група какво точно сме направили. Ще се върна около 6 месеца назад и ще дам малко хронология, която е такава. В един абсолютно неформален разговор с Антон Тонев и с доцент Славов стигнахме до извода, че някак си е редно някои от проектите, които са започнали в община Стара Загора, да продължат и сметнахме, че човека, който най-добре може да се справи с тази работа, е действащия в момента кмет Живко Тодоров. Разбира се, отчетохме и това, че той вече беше казал, че няма да се кандидатира за четвърти мандат. Направихме една абсолютно неформална среща с него и му казахме каква е нашата идея. Ние отидохме и казахме, имаме такова предложение. Той беше много кратък и много категоричен, не. Да, обаче, ние като хора от бизнеса, тия, които малко сме попрочели маркетинг, знаем, че взаимоотношенията между двама партньори почват да стават положителни тогава, когато единия е казал не на другия. Продължихме да си говорим и продължихме да търсим начин да разговаряме с него в тази посока, че най-вероятно той трябва да продължи този свой път. Бяхме с много ясното съзнание, че в годините на кметския стол той е натрупал и позитиви, и много негативи, но също така бяхме наясно с това, че стъпките, които е правил през всичките тези години, е крайно време да превърне в много големи крачки. Така споделихме тази наша идея не само с него, а с много други приятели и хора от града, които ние смятаме за близки до нас, хора с които не просто споделяме, а и обмисляме, и хора, които имат мнение за обществения живот в града, имат идеи, направили са нещо за собствения си бизнес и знаят как да го направят и за останалите. Ние не сме инициативен комитет, ние нямаме никакви други претенции, освен това, че сме се събрали една група съмишленици, които, за да уверим нашия кмет, че той има конкретна подкрепа, направихме подписка. Подписката, чисто емоционално, решихме да бъде от 40 човека, търсейки връзка с четвърти мандат. Да, обаче точно за една седмица тя стана 50. Ние се водихме от това да поканим хора, които не са по никакъв начин свързани с политическата сила на кмета Живко Тодоров. И сега да дам малко повече информация за това какво се случи след като ние му връчихме подписката. Разбира се, той тогава беше много развълнуван, благодари и нищо не ни каза, защото е възпитан човек, както всички знаете. То беше много назад във времето. Нашата работа на инициативна група продължи. Направихме 9 работни панела. В тези 9 работни панела участваха между 6 и 12 човека от тези, които ни бяха подкрепили да направим инициативната група. Това бяха едни много дълги срещи от по час и половина, два. Това бяха едни постоянни имейли в месеци наред, телефонни разговори, други срещи. И от цялата тази информация, които хората участвали в панелите ни дадоха, ние изведохме по около 5 до 8 предложения за панел. Всичко това обобщихме в една презентация. Може би тук трябва да кажа, че този документ, който ние вече сме дали на кмета Живко Тодоров, няма никакъв политически характер. Вероятно, голяма част от тези неща не могат да се случат, а друга част не могат да се случат в един мандат. Така както, например, Диана Димова, тя участваше в социалния панел, каза, това, което сме предложили, е работа за 10 и повече години. Господин Тодоров няколко пъти беше казал категорично, че не иска да се кандидатизира, че не желае и че има различни причини, поради които той няма намерение да се кандидатира за следващ четвърти мандат и беше заявил, че третия ще му бъде последен. Но виждате, че в света за тези 4 години се случиха доста критични събития, виждате серия от пандемии, конфликти, политическа нестабилност и така нататък, всички, които водят ясно и красноречиво до това, че в
на момента в обществото тлеят сериозни проблеми, има напрежение, изнервяне и всичко това предполага да се направи онова, което да запази в Стара Загора едно спокойствие, една устойчивост и една възможност за устойчиво развитие напред. Пред региона стоят много сериозни проблеми и задачи, знаете в какъв формат, включително и проблемите с справедливия преход и с трансформацията. И всичко това предполагаше да се мисли наистина визионерски, да се мисли наистина правилно, за да може да се запази бъдещето на града. За да може това да се случи, трябва да има един лидер, който наистина има опита, капацитета, възможността и умението, а и знае и как да го направи. И поради тази причина, когато се събирахме приятелите да дискутираме това, стигнахме именно до този извод, че ние трябва да направим това, което Вени каза много ясно, че трябва да се направи така, че господин Тодоров да поеме за пореден път решението да се кандидатира за кмет. Ние имаме мандат до момента, в който свършим нашата работа. Ние свършихме. Изработихме документа, дадохме го, от тук нататък нито ние сме очаквали да бъдем поканени. Мисля, че никой от нас не е и най-вероятно няма да бъде поканен да участва в кампанията. Нито пък някой от неговата политическа сила ни е поставил въпроса това да се случи. Нямаме такива разговори. Разбира се, аз лично като човек от бизнеса, всички знаете какво работя, ако Живко Тодоров отправи към мен покана да се включа някъде в събитие, инициатива или нещо друго, да, аз бих приела, това е моят метод.